Здравейте, YouTube. Аз съм аз съм Сайдиас, извинете. И днес снимам в Minecraft. Ще му напиша IP-то в описанието. И днес ще играем на Paintball с LD Block. И започваме. Аз съм от червените. Не ме изхвърли. И сега какво ще стоя сам и ще чакам. В Paintball имаш кеш и можеш да получаваш някакви яки работи. Да си купуваш някакви яки работи в Paintball. Например, една диня златна, която стреля по 5 топки една до друга. Аз съм доста каш. И аз имам 880. Здрасти. Здрасти, аре отивай се регистрирай. Вече се регистрираме. Добре, ще хода на джимпа. Чеме. А! Представиш да е. Не да ме представиш. YouTube. Ми казах вече, ти си LD Block. Покажи ме да е. Това е LD Block. Аз съм реди блок. 4, 3, 2, 1 и започваме. Така му скачих. Вечер е гадност. Тук мобовете не ти взимат сърца, всъщност ти свалят времето. Много е гадно. Тук се бъркам една ръчка с пигмен, не знам защо. Но какво? Една ръчка с пигмен я бъркам. Къде си, бе? Къде си? Изходе. Вода. Къде си? Тука? Къде е тук? Ми тука? Сайдиас. При тебе. Моята служена. Да. Това е много як сървър, той е в PvP, но има и минигеймс. Ще не може да изтрим. Ей, сега си мъртъв. Ако не ме убиеш менде. Ако не ме убиеш менде си мъртъв. Не те виждам и малко ме е страх. Чак. Оцелих ли те? You can't see me. Диля малко страх. Ще те целя. Не. Знаеш ли къде си? Не. Сайдиас. Сайдиас. Какво? Знаеш ли къде си? Не. А ти знаеш ли къде са? Къде си, бе? Видяхте? Ама и аз те оцелих. Не съм. Има още малко. Даже по-малко. Аз печеля. Аре пак. Окей, айде да джойна. А? После на Team Fortress, искаш ли? Аре. ПБ. Лив. Team Fort. После. Айде бе! Изчакай. Добре, чакай. Изчакай. Не, аз като ливен. Отивам в Warp Games. Аз съм си на Warp Games, ама
тук на Team Fortress Ти си първи. има два отбора. И... Не, това. Добре, за тия кои... Абе, нямам да обяснявам, вярно, защото всички вероятно го знаят. Чак, че не те намирам. Ето. И... Там, където бях, където пишеше Majoin. Без демо. Защо? Ще кажа. Добре. Ти какъв си? Чакай да те видя. Тогава ще бъда такъв. Започвай. Ти си демо. Не съм демо. Демото е има по-различна броня. Той има верижна. Мечка ли си? Да. Що? Ще убия на мига. И как ме целна той на халитет? Не можеш да ме оцелиш. Ля. Не беше ти, беше въздуха. Аре, бе, той е затворена скапа. Тъпата врата е затворена тука. Чакай, че вече не виждам от огън. Ау, как ме оцели. Ку-ку. Еви, тайна. Научих един чит с отвара. Още ми въжи, така че бяга, иначе ще убия. Къде то учи, бе? Не казвам. Пак сме 4 на 2 все пак. Ей, ой! Не знаеш ли, че и аз мога да го кажи, бе. Да. Чао. На мен ли ми викаш? Не, изчакай малко. Имам безкрайност на стрелица, така че мога да целя колкото си искам. Та, за сега аз вода, ако не свърша с минутите. Аз ли те целя?